Здравейте, приятели на българската природа, природолюбители и най-вече приятели на водните растения. В момента е 16 октомври, но аномалиите в България продължават. Продължава топлото време, продължават топлите дни и какво да очакваме от това? Освен продължаване цъфтежа на определени цветове. И както виждате, водните лилии продължават да се цъфтат. Това е, ако есента е топла, има положителни температури през нощта, нормално е и да се радваме на водни лилии или тяхните цветове. Виждате, повечето листа вече са пожълтяли, покафеняли, което е нормално, което показва, че водните растения, водните лилии се подготвят за да заспят, да минат в летаргия и очакват зимата. Същото е и този цвят, който сега ще покажа. Да, има много пъпки. Пъпките са показали, че ако времената са продължат така да е топло и през ноември те ще продължат да цъфтат, както всяка година. Ето красотата на водните нимфеи, така отблизко, прекрасна, с силен аромат, прекрасен цвят, на залез. Виждате вътре колко е хубава, прекрасна е. В фермата за водни лилии в град Плевен продължава подготовката за есента. Виждате следващия цвят. Прекрасно жълто. Прекрасно. Много силно. Лимонено жълто. Сега ще отидем следващата. Една розовичка. Ето. Така. И тя също продължава да цъфти, но вече с по-малък цвят. Това е майла. Майла е прекрасна водна лилия, но вече цвета няма тая големина, която беше. Ето големината на листото показва самата големина на цвета, който трябва да бъде, но вече е силен цвят, така че е нормално да бъде малък. Град Плевен днеска е първият силно студен вятър с температура около 20-22 градуса. И ето сега ще ви покажа леко, само да мина на пампаските, покажа и пампаските треви. Красотата на пампаската трева е нещо, което се стремяха 2-3 години да го постигна. Майките са сложени и ги има. С вас беше Дойчин Владимиров, управител на ферма за водни лилии град Плевен. Благодаря ви, до нови срещи!